Ами ако получиш втори шанс, но сърцето ти все още помни първата болка. 3 истории, в които времето не е враг, а последен шанс да обичаш, да спасиш или просто да не се мразиш повече. Цял живот бягаше от себе си. После умря и се събуди в ново тяло и същите рани. Но този път искаше да стане човек, който заслужава живот. Мушоку Тенсей, защото промяната не започва с магия, а с срам и воля. Той изгуби всичко. После се върна назад и осъзна, че болката не се поправя лесно. Но любовта може да ти даде смелостта да опиташ отново. Tokyo Revengers – история за втора възможност и цената й. Сънуваш някого и когато се събудиш, не помниш името му, но сърцето ти го помни. Двама непознати, свързани от нещо по-силно и от времето. Кими но Нала за любовта, която закъсня, но все пак стигна. Ако можеш да се върнеш, какво ще спасиш? Някого, себе си или просто спомена. Никой не е загубен, докато още чувства.